Здравейте! Днес сме поканили един от малките ни участници в събитията, които се случиха в проекта Чисто без огън един, благодарение на финансовата подкрепа на Viva.com регионален грант 2025 година. А сега ще попитаме нашия младеж какво му е направило впечатление, какво е запомнил и какво е научил в нашите събития. Аз съм запомнил някои неща за пожарогасителите, какви видове са, за какво се използват и дали трябва да чистиш много след тях. Да. Говорим за... Праховите? Да, праховите. Добре, а какво ти направи най-добро впечатление, най-хубаво впечатление с Че събитията? освен обучението има и забавни неща. Като например? Като например, когато бяхме на река Арда, един от участниците, от доброволците, докато играеше с нас и той напръска един от нас и всички деца се събрахме там с водни пистолети и започнахме да го пръскаме. Той накрая излезна от водата и взе шланга и започна да ни пръска. Друго, какво ти направи впечатление? Беше и на язовир Студен кладенец в студеното време. Има и още за река Арда. Там правихме маршмело, както и маршмело сандвич, по-скоро смор сандвич, за които не знаят, 2 бисквити и 1 маршмело. Така, а я кажи, какво като цяло смяташ, че може да направим ние, за да може вие децата да имате по-голямо желание да учите за пожарите, да опазвате околната среда? Да го правите по по-интересен начин и когато кажете за каква е акцията, да не правите обратното. Говорим за студен кладенец, когато акцията беше за без дим и все пак запалихте чист огън. Всъщност да обясним за зрителите, на язовир Студен кладенец бяхме събрали един семейен уикенд с децата и разбира се беше много студено и трябваше да запалим огън. Там децата ни показаха, че са запомнили как се поддържа огън и че мазнината поддържа горението. Да, аз го палех и още им беше много интересни. Им беше много интересно как в проект Чисто без огън и дим имаше дим. Освен това правихме и салатите с едно момиче. Да. Тоест готвене и... нещо друго, което ти е направило впечатление, което си научил и не си знаел и си научил? Че има различни видове пожарогасители. Пожарогасители, така. Говорихме на река Арда, говорихме за едни раници при бедствия. Нещо запомнил ли се оттам? Да, че вземаш най-важното и винаги трябва да ги имаш под ръка и на всеки няколко месеца там да проверяваш всичко дали още е в годност. Ако не, да го премахнеш и да върнеш. Същото само, че в срок да е. Нещо друго, което да кажеш? Много беше забавно и винаги като бях там, винаги имаше нещо, което става, драма нещо и накрая стана, че си взех любимец. Не истински любимец, просто камък, който нарекох Роки. На язовир Студен кладенец. Какво би пожелал на доброволци като нас? Да не измръзвате, да не се изгорите и да правите повече забавни неща, че вие правите лищета, които не са забавни за правене. Все едно сме в училище. Ставаше въпрос за анкетите, но за тях в друго клипче.